Здравейте, фенове на футбола. Включваме се на живо от стадиона в село Труд, където ще наблюдаваме поредната среща от 12-я кръг на редовния сезон на Държавното първенство по футбол за жени между съставите на Пълдин, които вече са на терена и минават проверка за екипировката срещу състава на Етер от Велико Търново. Уточняваме, че кръга е 13-ти, тъй като има доста изиграни срещи, затова ви казвам, че един отбор е изиграл 12 мача, това е Етер, а Пълдин е с 11 различен брой. Това са домакините от Пълдин. Те са в състав на вратата с номер 1 Огняна Бургоджиева, с номер 9 е Никол Диманова, с номер 8 Пламена Пенчева, с номер 11 Кристияна Димитрова, с номер 10 е Гергана Георгиева, с номер 99 Маргарита Шопова, с номер 14 Теодора Параскелова, 5 е Карина Маркова, 16 Ирен Илиева, 7 Силяна Михалева и номер 23 Татяна Младенова. Треньор на отбора Ангел Славов. Видяхте и сарийския екип преди малко, начало с главен съдия Владимир Недялков, асистенти, първи асистент от близката страна Радослава Кирова, от далечната Цвети Такучева. Ето ги болярките от Етер, както ги наричаме виолетовите от Велико Търно. Те са в състав на вратата с номер 1 Мартина Илиева, 14 капитанката Тодорка Тодорова, с номер 4 Василена Василева, 8 Анастасия Трифонова, 9 Тереза Попова, 6 Свети Василева, 17 Теодора Димитрова, 10 Татяна Радоева, 3 Габриела Боюклиева, 11 Мирела Моева и номер 2 Велизара Йорданова, треньор Валентин Витанов. Много камерно присъствие при резервните скамейки. Етер разполага само с една резерва и това е с номер 4 Михаела Михайлова. Явно кадрови проблеми за болярките. Пълдин са в малко по-добра светлина, само 3 на резервната скамейка, но в сравнение с Етер са в доста добра позиция. 23 номер е Младенова, 17 Илина Младенова и 21 Ивелина Спасова. Така че 3 опции пред Ангел Славов и само една пред Валентин Витанов. В момента се тегли жребия, виждате, Никол Диманова, една от големите ни надежди. Доста националки при подрастващите са в състава на Пълдин. Вратарката Бургоджиева е националка до 15, капитанката, която тегли в момента жребия, Никол Диманова, тя също е на 15, но е национал до 17 години. В същата възраст е и Гергана Георгиева, там е и с Йорданка Парнарова до 19 годишните пакети Одора Параскелова. Това е добре, тъй като младите момичета намират реализация в различните национални гарнитури. Каква е ситуацията? Казах ви, че различен матч отбори са изиграли всеки един от тях. Вижда ги как се надъхват сега болярките от Велико Търно. Те са на 6-та позиция след 12 изиграни мача, 7 победи и 5 загуби. Гол разлика 43 на 20, 21 точки за Етер. За отбора на Пълдин имат 11 мача, той е един по-малко от съперниците. 6 победи и 5 загуби, гол разлика 26 на 35. Точките за Пълдин са 18. Останалите срещи от този кръг. Пълдин имаха и междинен кръг с LP Суперспорт. Среща, която бе отложена от предишния 12-ти кръг. Освен този матч, днес се играят още два. В морската столица ЖФК Варна посреща шампионките от Локомотив Стара Загора. Така доста тежка домакинство за момичета на Елена Пеева. Другият двобой, който започва по същото време в този момент, е Светкавица Градешница срещу LP Суперспорт. Утре предстоят още два мача. Спортика срещу Пирин, люто-македонско дерби и Севлиево Лейдис срещу Чардафон Габрово, двобой, който ще наблюдавате отново на живо в ефира на Биоамби Бокс. Отборът на Енко Пловдив почива. Начало на тази среща между Пълдин и Етер, да си пожелаем двата отбора да покажат най-доброто, на което са способни. Ще ги различавате добре Пълдин в цвят бордо. В лек нюанс на виолетово са момичета от Етер Велико Търново. Във временото класиране начало са шампионките от Локомотив Стара Загора с 36 точки, голова разлика, забележете, 88 на 2. На второ място са носителките на купата и вице-шампиони НСА с 5 точки по-малко, 31. На третото място са 3 отбора, Спортика, Енко и Пирин. Затова ви казах, лютото македонско дерби явно ще речи кой ще зимува
на третото място. Те са с по 24. Шести, казахте, Етър с 21 точки. Следва Севлиево Лейдис на седма позиция с 19. Осми и деветия са Елпи Суперспорт и Пълдим. Десети е състава на ЖФК Варна с 13 точки. На последните три места Чардафон с 7, София Лейдис също с 7 и последен Светкавица само с 3 точки. Знаете, от групата извадя Реал Ковачевци. Така че с този кръг приключва и есенния полусезон в женското ни футболно първенство. Така на първо четене за тези от вас, които за първи път наблюдават на живо матч от ефира на Биоамби Бокс, която тази година отново ще ви предостави най-интересните срещи по една и по две от всеки кръг. Битката за титлата ще се води между Локомотив и НСА. За третото място виждаме, че се откъснали три отбора. Спортик, Енко, Пирин, възможно и Етър днес при успех да се присъедини към тях. И след това също още една тройка, Севлиево, Елпи Суперспорт, Пълдин. Към тях може да притесним и ЖФК Варна. И на дъното още една тройка отбори. Чардафон, София Лейдис и Светкавица. Да се съсредоточим сега какво правят момичетата на терена, тъй като доста млади са те. В състава на Пълдин най-опитна е Пламена Пенчева, която е на 22 години. Останалите момичета са между 14 и 17. Така че девически формации в 90% от отборите, с изключение може би на шампионките от Локомотив Стара Загора, която в предишния кръг видяхте, че има доста чуждестранни попълнения, най-вече от Украина. Сега първа атака на Етер, навлизат в наказателното поле. Тъч за гостите, които имат три точки повече от домакините и една победа повече, но може да кажем, че се сравнително на едно ниво. Важна среща и за двата отбора. При успех на Пълдин пък ще се изравни именно с Етер на 6-то място. Докато болярките, ако спечелят, ви казах, ще достигнат борещите се за третото място Спортика, Енко и Пирин. Енко явно, че почива в този кръг. Бранец е добре, момичета от Пълдин. Определено трябва да обърнете внимание на от тяхния отбор на състезателката с номер 9. Това е Никол Диманова, към която, доколкото разбрах от треньора, има интереси от Острова. Отборът на Етер за първи път го наблюдаваме този сезон, така че нямаме наблюдение върху него. Да видим сега как ще се представят болярките, които така взеха инициативата през първите 2-3 минути. Без интересна ситуация до момента. Чувате, надявам се, и указанията на двамата треньори, които е нормално да напъстват младите момичета по време на игра, да сменят различните игрови постройки. Анастасия Трифонова сега връща назад към своята вратарка Мартина Илиева. Така се надяваме, че няма да има някакви твърди единоборства, тъй като нямат заместнички на вратата. И Огняна Бургуджиева, която е само на 14. Сега много тежък сблъсък между Велизара Йорданова с номер 2. И не видях кое е момичето от Пълдин. Дежурният лекар веднага влиза на терена. Здрава битка наистина пада. С номер 3. Това е Йорданка Парнарова. Ето, видяхте сега този сблъсък. Тежък. Много неприятно още в петата минута. Така, добрата новина е, че се изправят и двете. Да се надяваме, че ще продължат. С оглед на това, че едните имат една смяна, а другите три, наистина не е желателно още в петата минута да се правят принудителни смени. Да, може би ще им трябва малко време. Мисля, че няма нищо сериозно. Да, ще излязат както е по правилник. След това отново ще се включат в игра, което е добре. Отборът на Етър изглежда с по-добро нападение. Средно по 3 гола и половина на матч бележат болярките.
Ще има ли центриране тук? Трети! Излез! Владо, да влизат ли? Да, чакат разрешението сега. Главният съдия Владимир Недялков им разреши да влязат. Вече с попълни 11. Двата отбора. Вратарката сега на домакините е Огняна Бургуджиева. Казах ви, че е само на 14. Отборът на Пълдин го наблюдавахме в среща срещу Чардафон. И то скоро, мисля, че преди два кръга, когато се наложиха с 3-1 момичета от Пълдин. Съвсем нормално е да наблюдаваме най-вече шампионките от Локомотив Стара Загора и водещите отбори, които наистина дават тона в женското ни футболно първенство. Тогава за домакините от Пълдин при успеха срещу Габоровки се разписаха Георгиева, Параскелова и резервата Спасова. Ето сега една хубава контратака. Никол Диманова стреля и първи удар в тази седма минута. Спасяване на Мартина Илиева. Хубава контратака на Пълдин. Потвърждава думите, че Никол Диманова е много опасна с топка в краката, но силен дрибъл, рейд. Трудно е да бъде спряна. Тъч за етър. Габи, трябваше да хвърлиш тази топка. Какво се мънкаш? Ай, развежи, развежи! Така, освен Никол Диманов, виждаме и с номер 11 в предни позиции Кристиана Димитрова. Това е ново момиче, поне в предишния двобой явно се е завърнала. Не игра, дори нямаше и в разширения състав. А от тези, които така ми направиха впечатление, след едногодишна контузия се бе завърнала капитанката Диана Михайла Атанасова, която е сърцето там в центъра на отбраната. Но днес отсъства, не знам каква е причината. Дано да не е нещо сериозно. Няма е също и друга националка до 19, Мариела Маркова. Явно си има причини да ги няма. Сред резервите са 3-14 годишни момичета. Има засада тук от Царина, точно на номер 11, Кристиана Димитрова. Предпазливо начало. Йорданка Парнарова по-твърдо влиза в тези единоборства. Капитанката Тодорова сега обръща фронта наляво. Ще успее ли да стигна топката? Да, центриране и отново Парнарова. Доста активна е тя в всички действия. Ето и Никол Диманова. Ще стигне ли топката? Да, какъв демараж само видяхте. Успя да изпревари. И опитната капитанка успя да прекъсне тази атака на Никол Диманова. Тя обаче няма подкрепа от своите съотборнички. Тъч за Пълдин. Ето е с капитанската лента. 10 минути от началото на тази среща. Уточняваме, че е от 13-я кръг на държавното първенство по футбол за жени. Пълдин срещу Етер 0-0 на стадиона на село Труд. Диманова хвърля сега. Добре е затворена там. Смени посоката. Кристиана Йорданова задържа топката между три състезателки. Има ли нарушение тук? Да. На Тереза Попова. И сега ще има изсипана топка в наказателното поле на гостите. Така малко куриозна ситуация. Опита се Никол Диманова да помогне да стане своята съотборничка. Трудничко успя да я вдигне. Кой ще центрира? С номер 14. Параскелова е това. Друга националка. Така, надявам се повече от футболистки от състава домакините да се включва в предни позиции. Да видим сега центрирането. То се получи по-скоро удар. Трябваше да свие малко топката, да я фалцира. И много сигурни намеси до момента на Мартина Илиева, която виждате сега праща топката и зад централната линия. Стабилни изяви за сега на вратарката на Етер.
Михалева. Много лесно загуби. Нарушение тук, именно на Михалева, в гръб. И най-вероятно ще видим първия жълт картон. Точно така виждаме го. Закъсня да покрие човека и Силяна Михалева получава първото официално предупреждение в този двобой. Тази 12-та минута. Ще има центриране. Сега виждам, че Тереза Попова е това за топката. Почти всички футболистки на Етър са в наказателното поле. Хубаво центриране. Изтеглиха се. Може би има опасения от изкуствена засада. Сега нещо като подаване към вратарката Бургуджиева. Доста високо и дойде топката. Не можа да я насочи по най-добрия начин. Последна в отбраната играе Тодорка Тодорова. Отново Диманова. Виждате, събира около себе си по 3-4 противникови съседателки. Това пък определено ще даде възможност и повече празни пространства за нейните съборнички, ако успеят да се възползват. Ето сега има такава възможност. Получи се рикошет и намеса в последния момент на Габриела Боюклиева. Ирен Илиева определено има също възможности. Персонално е пазена тя. Сега към нея е насочено това подаване. Пак тъч. Така виждате, че има и зрители по трибуните, не само пред телевизионните екрани. Добре застана с тяло. Тук Димана бе затворена също. Никол Диманова по-точно. Към нея най-вече са насочени надеждите за обелязване на попадение във вратата на Етър. Хубав пас сега. Да видим, има празни пространства там. Мирела Моева загуби бързо. Тръгва на пробив. Габи, бие, какво чакаше Габриела? Прети, айде се събудим. Отново обаче са футболист на Етър Велико Търново. Лежи на тревата. Мина покрай нея главния съдия. Явно преценява, че няма нужда. Да, топката е изкарана извън очертанията на терена. Доста работа явно ще има днес дежурния лекар. С номер 2 това е Велизара Йорданова, която преди малко също напусна след сблъсък. Дали пък няма да има някакви последствия от този челен сблъсък с Парнарова. Не, тук мисля, че я закачи с бутоните. Без умисъл, разбира се, Михалева. Проблема е някъде в глезена. Така за 10 минути две тежки единоборства за Велизара Йорданова. Само една резерва има на пейката, така че трябва да стисне зъби и да продължи. Изправя се. И накуцвайки ще излезе. Дали пък няма рано-рано да използва единствената си смяна Валентин Витанов. Дали ще може да продължи Велизара Йорданова. Виждам, че наистина сериозни болки. Видяхме сълзи в очите на съседателката с номер 2. Дано да може да продължи да играе. Хайде я вземем, де! Втори казва, като си готова. Владо, чакай. Владо. Давай. Силно напред. Няма никой обаче там. В дясно е Никол Диманова, в ляво Кристияна Димитрова. Следи,
За сега с две респектиращи прояви Мартина Илиева. Добър финт тук на Радоева. Диманова взима топката. Това вече е опасно. Затворено обаче тук с две съседателки на етър. Добро качество на Никол Диманова, когато загуби, че се връща и продължава да се бори за топката, а не да се отказва. Вижте, продължава да търси отново възможности да се върне кълбото. И сега за успокоение да видим хубав пас на капитанката на етър. Ще продължи ли тази атака? Шопова решава на сигурно. Дребничко там се развиват действията. Къси подавания и пасове, които не водят до нищо. Нарушение сега срещу Михалева. Може и да обърнат малко фронта на атаката. Опит за двойно подаване на Михалева с Никол Диманова не се получи. И отново тъч за етър. Повече владеят топката. Болярките на момента нямат така чисто положение за удари, чиста стрелба. Докато Пълдин, колкото и да са прибрани в собствената си половина, вече имат и то хубав пробив на Никол Диманова и шут, спасен от Мартина Илиева. Бавничко е темпото, макар че може да кажем, че атмосферните условия са прекрасни за месец декември. Отлично време, остава и 22-те на терена да покажат истинските си възможности. Не знам защо никой от двата отбора не иска да обърне, а играят там 20 съседателки на 20-30 квадратни метра. Сега тук не е особено добро изчистване и това ще бъде първи ъглов удар. Тази 19-та минута за етър. Виждам, че Габриела Бойоклиева. Така тук отново ще губим някоя ценна секунда заради липсата на деца за двете врати. Аз е интересно с ляв крак. Бойоклиева, да видим. Светкия, къде отидохте, бе? Тереза и тебе та няма, и двете ми няма, бе! Отново Парнарова. Скача първа. Дълга! Топка отправена към отново Никол Диманова. Пак Парнарова. Обира всички топки. Парнарова, ето сега прекрасна възможност за етър шут. И какъв пропуск, спасяване на Бургуджиева. Това наистина беше най-добрата атака в тази 20-та минута за болярките. Но добра намеса на вратарката. Грешка сега на Василена Василева. Никол Диманова добре сменя посоката. Навлиза в наказателното поле, да видим. Двете капитанки са в двобой. Малко по-силно си поверя топката и тя излиза в аут. Ето че две хубави атаки видяхме след няколко минути ходене по мъките и къси неточни пасове. Тук разминаването на отбраната. Ето хубавото подаване и от точката на дуспата, падайки, може и доста по-добре да се справи. Тук нападателката на етър. Пропуснах да бъде ако една, но отлична намеса на Огняна Бургуджиева, която излезе на време, скъси дистанцията и това предотврати, поне за мен е сигурен гол. Но неубедителни намеси в двете защити. Добро решение сега на Василена Василева. Много бързо губят владението и единия и другия отбор.
Това е номер 11. Изключително бърза е тя. Това е Мирела Моева. Именно тя пропусна преди малко тази възможност. Младо момиче. Очакваме доста попадения. При положение, че бележат по 2, по 3, по 4 гола на матч и двата отбора. Защитата на Етера за тези 12 мача е допуснала 20 гола, а тази на Пълдин 35, двойно повече. Никол Диманова и тя се е върнала в отбрана да помага. Виждате сега, въпреки че е задържана, хитро успя да я отнеме топката Боюклиева. Отново грешка на Шопова и късмет, че бързата Моева не успя да стигне от топката. Много разсеяна игра там. Предишния път мисля, че отново, не знам, е Шопова, но размина се с кълбото и може да бъде открит резултата. Трябва да бъдат доста концентрирани и по-внимателни, особено от централните бранители на Пълдин. Абе, какво правите, бе, Тоти? Какво правите, бе, Тереза? Абе, какво правите, бе? Да, чувам, че не е доволен Валентин Витанов. Явно ще има сериозен разбор на полувремето. Отново Диманова. Успя да помогне на своята съборничка Кристиана Димитрова. Да видим как ще се развият само 200-те в предни позиции. Лесно губи Кристиана Димитрова. Отново тъч ползване етър, тук централната част на терена. С номер 8 ще изпълнява Анастасия Трифонова, която до момента няма много работа, но това, което има, си изпълнява перфектно инструкциите, които са дадени. В близък план виждате сега номер 14. Това е Теодора Параскелова, една от националките, които ви казах при подрастващите. Никол Диманова набира скорост, а тя е опасна, когато тук мисля, че отново ще има жълт картон за номер 8 или 9. Тереза Попова е това. Точно така. Тереза Попова с жълт картон по един за двата отбора. Откъсваше се Никол Диманова, набра скорост и така бе грубо казано посечена от Тереза Попова. Тактическо нарушение, което обаче изтрува жълтия картон. Сега не знам, дежурният лекар изчаква, може би, да премине силната болка, за да се намеси. Явно травмата не е сериозна, тъй като Никол Диманова се изправи, за да отиде до пейката обаче, да видим там ще има явно по-сериозна интервенция. Сега, без нея в предни позиции Кристиана Димитрова трябва да бъде подкрепена от някой. Михалева. Тук закъснял шпагат, мисля, че отново на Цвети Василева. Така чухме от наставника на Пълдин, че няма избор. Никол Диманова трябва да стиска зъби и да влиза в игра, тъй като доста се разчита на нея, особено ви казах в офанзивен план. Тя се връща да помага и в отбрана. Не знам дали ще изстигнат силите. В предишния двобой, в който я наблюдавахме, през първото по време е много активна, но след като се връщаше през цялото време, да знаете, че много е трудно да покриваш такъв периметър. Отпадна, може би, към края на двобоя и нямаше тези бързи качества, които показваше в началото на среща. Сега капитанката на Етър. Добро решение.
задържана за фанелката от Кристиана Йорданова. Тук ще има, може би, неофициално предупреждение към нея. Така, за съжаление, Никол Диманов все още е на пейката. Да се надяваме, че си оправя екипировката. Ами по един точен удар към двете врати, именно на Диманова, още в самото начало. Добра намеса на Мартина Илиева и след това виждам, че и трите резерви на Пълдин са изпратени да загряват Татяна Илина Младенови и Ивелина Спасова, което не е добър знак. Диманова вече е в игра. Еми... Ето сега добро извеждащо подаване ще стигне от топката. Не. Не успя. Не успя въпреки големия спринт Ирен Илиева. Хвърли много сили тук. Като виждане беше много добро. Малко по-силно от това, което трябваше да бъде подаването. Навлизаме 28-та минута на двобоя от този 13-ти кръг. Да видим за кой ще бъде фатален. При победа на Етър ще се изравнят сборащите за третата позиция. При победа на Пълдин те пък ще... и изравнят Етер в средата на класирането на 6-та позиция. Виждате, че желание има. Стараят се, бягат момичета. Въпросът е, че допускат и доста брак в своите действия. Капитанката сега на Етер. Хубав пас. Но тръгва обаче индивидуално да се надиграва Велизара Йорданова и губи. Тук Йорданова към Никол Диманова. Три съседателки виждате срещу нея. Да видим как ще се справи. Дали ще има нарушение. Не, много добра намеса отново на Цвети Василева. Нарушение тук. Спорна топка. Нарушението бе на Гергана Георгиева. Сега отново капитанката на гостенките ще изпрати напред топката. Не точно. Все пак си връщат владението благодарение на Боюклиева, която няколко пъти така добре изкача в гръб и успява да отнеме топката. Радоева. По левия фланг срещу нея е Шопова. Да видим ще играе ли за корнер. Или доста по-висока е Шопова. Тя може би е най-мощната физически от всичките. 22 футболистки на терена. Успя да и отнеме топката Шопова. Потъча. Опитват се тук. Ирен Илиева много сили хвърля наистина там да пресира съперника. Не знам доколко ще издържи. Тереза Попова сега. Високата Шопова успя да пресече това подаване. Много лоша намеса на Параскелова и тъч за гостите. Трета от двубоя вече изтече. 0-0 все още чакаме попадение. Само по един точен удар към двете врати. Изключително млади момичета. Сигурно си им трябва време и опит да покажат най-доброто, но обикновено няма търпение в нашата родна футболна действителност и се чакат бързи резултати. Така, ето сега хубав призив от страничната линия. Още малко концентрация ще се получи. Много накъсан двобой и дребни нарушения, които накъсват играта и пречат да се развият по-интересни атаки. И виждате, че и двата отбора решат на предимно такива дълги топки зад гърба на защита.
или изсипана в наказателното поле и там да разчитат на грешка на съперника. Отново по същия начин. Получава топката сега тук, излезе малко, поне според мен, не особено предвидливо. Мартина Илиева, добре, че нямаше видимост към вратата, можеше да се обърне и да я прехвърли. Но тя бе забила поглед в земята. Елизара само се разхожда. Анастасия Трифонова, която също са стабилни изяви до момента, ви казах. Сега Боюклиева се опита да направи нещо, не се получи. Никол Диманова получава. Това вече самия факт, че топката е в нея опасност. Капитанската лента и пет или шест състезателки към Кристиана, дето много хубав пас на Никол Диманова. Видяхте как можеше да изолира от играта цялата отбрана на Етър, но трябваше малко повече да спринтира и на време да тръгне Кристиана Димитрова. Вижте, всяко докосване на Никол Диманова създава предпоставки за проблеми в отбора на Етър. Прибори се тук добре Велизара Йорданова, но и тя губи топката. Много грешки. Повече от 3-4 подавания едва не могат да направят и двата отбора. Теодора Димитрова сега от нея. Няма нарушение. Рамов Рамо е тук битката. Да, номер 11. Това е Мирела Моева. И тя ще се нуждае от медицинска помощ. Още една съседателка падна на земята. Изобщо много тежък наряд за дежурния лекар днес. Ето сега видяхте Диманова между 3. Закъсня и Тереза Попова. Тук трябваше, ако бе стартирала малко по-рано, можеше да изпревари вратарката и да има неприятности за Етера. Това пак е бързото крило на Етър. Мирела Моева, която пропусна най-добрата възможност за болярките. Доста проблеми. Виждаме 3 състезателки едновременно. Етър са на земята. Надяваме се да продължат. Коремната област явно е проблема за Моева. Също много младо момиче. Може би изкарам въздуха. Да, тук духа на фейерплея. Браво на момичета от Пълдин. Върнаха жеста. Трябва да има коректност. Отново Никол Диманова затворена. Винаги минимум 2 или 3 съседателки са около нея и това създава предпоставки за нейните съотборнички. Не се възползват обаче от тази ситуация. Това е много важно, тъй като успява да ангажира със себе си. Вече разбраха, че това е основната опасност. Тъч за Пълдин. Пламена Пенчева доста пасивна е днес. В предишният двобой срещу Чардафон много добри изяви от нейна страна. Ето е Никол Диманова, един от големите таланти в женския ни футбол. Тъч. Сега пак състезател този път на домакините, Йорданка Парнарова. Тя вече получи един път медицинска помощ. Добрата новина е, че има 3 резерви на Парнарова. Е много здрав боец в центъра на отбраната. И важна фигура за домакините. Отново Диманова. Виждате с каква лекота успя да елиминира тук 3 съседателки на Етър. Набира скорост. Опита се да не мина топката обаче към Кристиана Димитрова. Възможно сега за Елен Илиева и тя пропусна. Ами това са 3-те съседателки, които се опитват да направят нещо в атакуващ план за Пълдин. Изключително малко срещу 6-7 на съперника. Почти няма шанс. Много прибрани са в собствената си половина домакините от Пълдин. Може би трябва повече сили да изпратят в предни позиции. Тук добре, че се изправиха и двете. Отново изтръпнах, че ще има
намеса на медицинското лице. Явно и дежурният лекар обаче е във форма, тъй като е доста километраж на въртя, явно трябва да се възстанови на почивката. Кристиана Йорданова сега. Не точно обаче. Нито към Димана, нито към другата своя съборничка. Тереза Попова. Тя определено трябва да внимава при тези влизания, тъй като вече има жълт картон. Виждате как рязко скъси дистанцията Никол Диманова и можеше и да отнеме тук. Трифонова хвърля сега напред. Отново Анастасия Трифонова. Ами липсват интересните моменти. Предимно битка, борба, най-вече в централната част между двете наказателни полета и от това страда и атрактивността на двубоя. Предполагам, че и Римито може би влиза в плановете, но поне не познавам наставник, който излиза за равен матч. Всички излизат за победа и състезатели. Авантаж тук добър на главния съдия Владимир Недялков. Капитанката сега на етър към Буйоклиева. Ще има ли центриране, меко копване към точката на дуспата, може би към Моева. Тя обаче не се усети да тръгне. Ами по една намеса на Мартина Илиева, Бургоджиева, но пък с вещина се справиха въпреки крехката си възраст. О, тук много грубо влизане. Капитански двобой между и жълт картон ще има ли тук? Тодорка Тодорова срещу Никол Диманова. Много проблем в коремата област. Ще видим още веднъж ситуацията. Мисля, че и двете влязаха доста смело в това единоборство. Ето сега. Вдигна малко по-високо крак капитанката на етър. Важното е, че и двете са на крака и тук това бе, по-скоро бе като нещо като удар, би трябвало да бъде подаване Параскелова и мисля, че беше това най-добрия вариант. Пропуснаха добра възможност. Една от редките си атаки за момичета на Пълдин. И пореден тъч. Велизара Йорданова. Сега има пространство по левия фланг. Моева тръгва напред. Много е бърза Мирела. Моева успя да си отнеме топката. Добре смени посоката. Там обаче се хлъзна и извършва нарушение и пак срещу Йорданка Парнарова. Тя вече не знам дали има място, където да не е ударена. Стиска за момичето с номер 3 и продължава. Обаче ето това е мъжка постъпка. Йорданка Парнарова. Само на 15 години, национал при 17 годишните, явно оценена нейната борбеност. Опитват сега да сменят. Ето това е добър вариант да превъртят, както се казва на футболен език, но бавничко се получава и затова няма изненада. Ирена Илиева сега ще спринтира отново капитанката. Топката няма да излезе, но виждате как добре се подсигуряват момичета от етър. По две, до някои пъти по три съседателки отиват да помогат на своята съборничка. Въпреки старанието на домакините, трябва да кажем, че и терена така има някои неравности. Но все пак за тази част на годината и за последния матч от календарната година, мисля, че са направили каквото могат. Сега още една съседателка извика тук доста силно. Авантаж обаче Никол Диманова няма да може да стигне топката.
Изправя се си пак, това е добра новина. Гергана Георгиева. Вече изтърпваме при всяко падане на тревата, тъй като и резервите са малко. Ай, дано да не се стигне до някаква нелепа контузия. Смениха се местата. Сега видяхме, че Никол Диманова мина на левия фланг. Явно не е проблем къде ще играе. Срещу нея обаче е доста стабилната. Виждате как добре застана тук. Не гледаше тялото и финтовете. Топката справи се Анастасия Трифонова. Боюклия. Ирена Илиева добре се справя. Тя е другата, която се старае доста в полуофанзивен план. Нисичката обаче Димитрова успя да отнеме към Моева и Йорданка Парнарова силно напред. То се оказа и подаване извеждащо, не само изчистване. Има ли нарушение? Не. Ето сега става много интересно в наказателното поле. 2-1 ще успее ли да подаде? Не. Каква груба грешка на жалко за цялата акция на Кристиана Димитрова. Можеше само да подаде сама бе Никол Диманова на празната врата. Мисля, че тук Пълдин със сигурност щяха да победат в резултата. Така, надявам се, малко ще видим този момент. Още едно нарушение сега в центъра на терена. Жалко наистина. Прекрасна контра. Имаше спорна ситуация там. Ето тук, пред това изблъскване между капитанката Тодорка Тодорова и Кристиана Димитрова. И тук само виждате, трябваше да чукне топката към Никол Диманова. Тя обаче се поведе твърде дълго и успя да се намеси Мартина Илиева. Отново не точно подаване към играча с номер 9 на Пълдин. Ами изнесоха се малко в по-предни позиции, повече съседателки минаха напред. Нарушение срещу Пламена Пенчева. Сега Боюклиева не много колегиално изрита топката извън очертанията. Тук се получи рикошет и сега възможност. Така разбирам от колегите, че най-вероятно ще има 2-минутно продължение на това първо полувреме. То при толкова влизане на медицинското лице, колкото и да дадат, мисля, че все ще е малко. Мартина Илиева сега. Изключително силен шут за нейната възраст. Дяхте къде изпрати. Топката почти пред наказателното воле на съперника. Боюклиева сега. Затворена е тук. Добър шпагат на Параскелова. Да видим тъч или корнер. Навлизаме в последната 45-та минута, но така, както разбрахме, ще има явно продължение. Дали пък в него няма да се стигне най-после до гол, който със сигурност да отвори малко този матч. Трифонова центрира сега, няма никой обаче от нейните съотборнички. Моева, много чевръста и пъргава, стива до топката, навлиза в наказателното поле, хубав финт на Моева, пада там, няма нарушение според главния съдия. Шопова доста мудно действа там, определено. Можем да кажем, бавничка е, но не знам, явно и нямало контакт, просто Моева потърси. Сега, Кристиана Димитрова към Диманова. Колкото и да е бърза, много добре застана с тяло. Изобщо перфектна оценка бих дал на Анастасия Трифонова с номер 8. По десния фланг явно по-трудно ще бъде и може би Диманова през второто по време ще мине пак от дясно, тъй като там явно има повече шансове. Отново добра игра на Трифонова. Това да обезвредиш най-добрия състезател наистина си е доста сложно. Смета, много смета! Пак към Диманова. Много еднообразно и състезателките на Етър вече се ориентират много добре. Поне две са винаги на гърба на Никол Диманова. Така че колкото и да е с възможности, трудно може всеки път да създава опасност. Тук тъч след тъч за домакините, които не носи никакви дивиденти. Пак Пенчева, аз очаквам доста
по офанзивни действия от нея, тъй като е най-опитната в състава на домакините. Именно тя сега връща топката пак. Неточен пас. Трифонова отново изпреварва Диманова. Вижте, откакто се прехвърли в този фланг, няма спечелено единоборство Никол Диманова срещу Анастасия Трифонова. Много премерени действия, чисти. Добра игра с тяло. Тук игра с ръка имаше на Параскелова, на Видяна, да. Макар и с закъснение. И най-вероятно това ще бъде и последната ситуация от първото полувреме. Топката ще бъде изсипана в наказателното поле на домакините. Едва ли ще може да го направи Тереза Попова? Ще има толкова сили да я изпрати чак до там. Аз не мога да разбира. Да, изтекоха вече тези две минути. Да, не можа да стигне топката до там, където искаше. И точно на секундата, бих казал, главният съдия Владимир Недялков слага край на това първо полувреме между отборите на Пълдин Пловдив и Етър Велико Търново, които след 45 минути игра на стадиона в село Труд не можаха да се отбележа гол по две интересни ситуации пред двете врати, но добри намеси на вратарките Бургуджиева и Илиева оттеглят се на заслужена почивка. Кратка пауза, след което отново се връщаме да проследим на живо в ефира на Биоамби Бокс и втората част на този двобой от 13-я кръг на женското ни футболно първенство. Включваме се директно от Тръм Пернишко с извънредна емисия за инструкции за приземяването на неидентифициран летящ обект. Все още очакваме официално становище, но всичко сочи към наличието на живот извън планетата Земя. В момента се правят опити за контакт с обекта. Гледай интерактивна телевизия с P-Box и B-Box App от Булсатком. Гледай ме навсякъде. Ти ми пътат от двора да ме плащат кукушките! Атанас Петров записа три поредни победи в родното първенство начало на Нефтохимик. В 10-я кръг бургазлии се изправят срещу единствения тим без победа в FBET Суперволей – Добруджа 07. Запазете си и съботната вечер за качествен български волейбол. Ако не сте в зала Младост в Бургас, бъдете пред телевизора. Нефтохимик срещу Добруджа на 10 декември от 18 часа по B1 B-Box. Добър ден, аз съм Евгений Василев, професионален кътмен и сега ще ви представя оборудването, което е необходимо за кътмените по време на боксовите мачове, ММА мачовете и кикбокса. Едно от най-важните неща, които се използва, е вазелина. Този вазелин е професионален, той е за кътмени. Не е както медицинския вазелин, който се продава по магазините. Има по-различна консистенция. Той се маже, ако няма аркади по лицето на състезателя. Ако има аркади, след обработване на аркадите се слага от този тип вазелин. Този вазелин е с сух адреналин, който спомага за свиването на кръвоносните съдове.
Това е адреналин с минерали и с витамин Е, което спомага за по-бързото свиване на кръвоносните съдове за около 30 секунди. Най-много трябва да се да спре кървенето. Като ако има аркада, той се нанася върху тампона. Тампона стои близо до ръцете на кътмена и когато има аркада, напоявате тампона и обработвате аркадата в зависимост от това колко е голяма. Друго, което се използва, са този тип тампони. Те се използват за кръвоспиране кръвта от носа. Ако има аркада, слагате тампона в носа и с другите тампони работите по лицето на състезателя. Още един тип тампони има. Този също е за носа. Ако има кървена от носа, с ножицата режете едно парче, слагате го в носа, докато обработвате другите аркади. Примерно има две аркади на лицето и кървена от носа. Имате две ръце, трябва да работите много бързо. Затова се използва този тип тампон. При поемането на кръвта той се раздува и отделя адреналин, който попада върху раната и трябва да спре кървенето. Никога не се нанася адреналин върху чиста кръв, примерно върху вътрешната страна на устната или език. Много рязко пада кръвното и състезателът може да припадне по време на матча. Другите неща, които са необходими, това са железата за хематомите по лицето. Те са с различна форма, в зависимост от хематома в коя зона на лицето. Този е излит навътре, той е за в тях. Метала не е обикновен, той е смес сребро и още нещо, не знам точно каква му беше другата съставка, защото среброто е метала, който най-много охлажда. Това е друг вид желязо за разнасяне на хематомите по лицето. И това е вече за по-дълги мачове. 10-12 рунда. Тук се слага бучка лед и с нея се обработва, охлажда допълнително желязото. Другото нещо, което се ползва, са турбичките с лед. Тази се ползва за охлаждане на тялото или на врата. И тази кутийка, която се пълни с лед и ако се налага, когато състезател седне на стола, слагате турбичката след на врата и с другата кутия разтривате лицето, раменете, гърдите, за да може да свалите телесната температура на състезател и да му помогнете да спечели срещата. Има още специални кърпички, които се използват за еднократна употреба. Те са напоени с специални медикаменти, които спират кървенето. За 20 секунди тази кърпичка спира кръвта. Очаквайте продължение на сериите «Какво е това професията кътмен» и има ли реализация в България и в чужбина и как кътмена помага на състезателите да спечелят техните срещи.
Включваме се директно от Тръм Пернишко с извънредна емисия за изобщение за приземяването на неидентифициран летящ обект. Все още очакваме официално становище, но всичко сочи към наличието на живот извън планетата Земя. В момента се правят опити за контакт с обекта. Гледай интерактивна телевизия с P-Box и B-Box App от Булсатком. Гледай ме навсякъде. Ти ми хватат отговора да ме плащат кукушките. И така отново сме на терена в село Труд, където предстои да започне и второто полувреме на футболната среща от държавното първенство за жени между Пълдин, домакини в този двубой от Пловдив, и Етър Велико Търново. Домакините са в Бордо, болярките в традиционното виолетово. Главен съдия на тази среща, виждате го на вашите екрани, Владимир Недялков, с асистенти Радослава Кирова и Цвета Такучева. Доста прекъсване на играта през първата част, да си пожелаем през втората още по-интересни положения пред двете врати, най-вечер попадение. Виждате резултата 0-0 по една пропусната възможност чрез Никол Диманова за домакините и Мирела Моева за гостите. Среща е от 13-я кръг, последен от есенния полусезон в женското ни футболно първенство. 9-я срещу 6-я във временното класиране. И наистина равностойна битка, макар че Етър имаше териториално превъзходство, но нямаше толкова чисти създадени положения. Набързо и съставите на двата отбора. Има една смяна за Етър и три за Пълдин. Може би ще ги видим със сигурност, но дано да не са принудителни, тъй като имаше доста здрави единоборства. За домакините от Пълдин на вратата 14-годишната Огняна Бургуджиева с номер 1. С 9 е капитанката на отбора и лидер Никол Диманова. С 8 опитната Пламена Пенчева. 11 Кристиана Димитрова. 10 Гергана Георгиева. 99 Маргарита Шопова, 14 Теодора Параскелова, 5 Карина Маркова, 3 Йорданка Парнарова, също с много силни изяви, 16 Ирена Илиева и 7 Силяна Михалева. Треньор на домакините Ангел Славов. За Етър на вратата също добре намеси с номер 1 Мартина Илиева, 14 капитанката Тодорка Тодорова. Сега да видим тази атака на гостите, отново бързата Моева. Ще шутира и го прави, но не точно покрай вратата. С номер 7 Василена Василева, продължавам състава на Етър. 8 също стабилна Анастасия Трифонова. 9 Тереза Попова с жълт картон. И Михалева от домакините също има по един жълт картон. С номер 6 Цвети Василева. 17 Теодора Димитрова. 10 Татяна Радоева. 3 Габриела Бойоклиева. 11 вече споменатата Мирела Моева. И 2 Велизара Йорданова. Треньор на Етър е Валентин Витанов. Само една на резервната скамейка до него. Михаела Михайлова. Да видим как ще я използва. За Пълдин Татяна Илина Младенови на по 14 години и Велина Спасова също в тази възраст. Етър отново започва по-активно и второто по време. Велизара Йорданова ще шутира. Не, пробва хубаво извеждащо подаване между линиите на Моева, но малко по-силно, отколкото бе необходимо, и Бургуджиева лови. Още веднъж ще повторя и срещите, които отборът на Пълдин през седмицата играе и отложен матч с LP Суперспорт. А днес, освен тази среща, в момента се играят още Светкавица LP Суперспорт и ЖФК Варна срещу шампион Локомотив Стара Загора на базата Спорт Палас. Утре са мачовете македонското дерби Спортика Пирин. Енко почива, а в ефира на Биоамби Бокс отново ще може да наблюдавате сблъсъка между Севлиево Лейдис, водени от младата и амбициозна Йоана Джамбазова, и Чардафон 1919 от Габрово. Така че два кръга от този. Два мача от този последен 13-ти кръг за календарната 2022 година. Лидер Локомотив с 36 точки, втори НСА с 31. Следват Спортика Енко и Пирин по 24, 6 Етър 21. Седми Севлиево 19, ЛП и Пълдин са 8 и 9 с по 18, ДЖФК Варна 10 с 13. На дъното Чардафон и София Лейдис по 7 и Светкавица с 3 точки. Това е като въвеждаща информация за тези, които за първи път наблюдават среща от държавното първенство по футбол при дамите, което може да кажем, че е предимно пълно с девойки най-вече, което е добра новина. Ще има понекъде се развиват. 14 отбора бяха в началото на шампионата. Миналата година бяха и 16, но някои от тях се отказаха от участие. А сега бе изваден от групата Реал Ковачевци заради неявяване. Виждате, че има и, макар и малко зрители,
стадион. Надявам се повече да са пред телевизионните екрани на Билан Бибокс. Да анонсирам само, че в днешния ден ви предстоят още доста, само че от друг сорт, волейболни емоции. Да видим сега как ще се развие тази атака. Сарийски сигнал. С номер 11 от домакините. Това е Кристияна Димитрова. Се превива до флагчето за глав удар. И явно отново ще се наложи на места на дежурния лекар, за съжаление. Да, ще излезе. Надяваме се да продължи Кристияна Димитрова. Докато и се оказва медицинска помощ, да ви анонсирам, че от 16 часа след края на тази среща ще имате кратък отдих. От 16 часа ще може да наблюдавате в съботния следобед волейболната среща, също от последния кръг на есения полусезон. Варна ДКС срещу Марица 20-22. А веднага след това от 18 и сега центриране и добра намеса, стабилно отново на Мартина Илиева. Веднага след женския волейбол почва и поредната порция от FBET Суперволи, национална волейболна лига. 10-ти кръг при мъжете. Нефтохимик Бургас срещу Добруджа Добрич. Така че има какво да гледате в националния спортен канал Билан Бибок за съботния следобед. Доста мощни гласове имат и двамата треньори. Надявам се, може би чувате от време на време техните указания. Не се стърпяват да дават непрекъснато напътствия на младите момичета. Сега разредено пространство, да видим ще успее ли, но забави се и успя да я парира тук Гергана Георгиева. Добър финт на Цветкова. Тук с номер 10 отново Гергана Георгиева. Мисля, че сама се контузи тук при падането. Отново ще трябва да влезе дежурния лекар. Наистина вече го съжалявам. Медицинското лице, ако е знаело какъв наряд му се пада днес. Но виждаме, че бързо успява да стигне до проблемният състезател. Тук мисля, че след като изби топката, падайки се нарани нещо Георгиева. Това пък е Параскелова. Ще се млади физиономии тук. С време, но човек по-малко ще играят Пълдин. И от атака видяхте къде се върна на топката в задни позиции. Трифонова. Никол Диманова вече повече ще помага явно и на халфовата линия. Не се разбраха тук. Велизар Йорданов трябваше да тръгне към това добро извеждащо подаване. Сега ще има ли контратака? Не. Не стига топката до капитанката им. Боюклиева. И накрая нищо. Топка за вратарката Бургуджиева. Така, болярките са 7 победи и 5 загуби. Пълдин 6-5 като коефициент. Много по-добра головата разлика на състава на Етър. 43-20. За Пловдивчанки 26-35. Отрицателна. Надяваме се да се отвори този матч след някое попадение. Макар че предполагам в този последен за годината двобой. И точката няма да е зле. Но условията са отлични за игра. Като атмосферни имам предвид. Много високи температури за декември месец. И терена, доколкото е възможно, е в добро състояние. Сега ще успее, може би Диманова да стигне. Със сигурност на самата аут линия успя да
задържи топката към Кристина Йорданова. Ще има ли шут, спасяване, добавка на Никол Диманова, която е на земята. Ядосва се там капитанката на Етър. И спасяване. Браво тук на Мартина Илиева. Ще видим още веднъж тази ситуация. Как се разходи Никол Диманова по аут линията. Тук виждате първо преодоля Трифанова. Първа грешка на играча с номер 8. След това към Йорданова, която с левия крак стреля, но точно в обсега на Мартина Илиева. Първият удар през тази втора част в 55-та минута. И отново пак дело на основната заслуга е на Никол Диманова. Василева сега задържа. Ще има пак напред Парнарова изпревари съперничката си. Виждате, Диманова преди малко беше на левия флаг. Страхотно издърпа топката. Прибра към себе си. Ще тръгне сама. Застава пред нея другата капитанка. Много добре затвори с тяло чисто. Това обяснява и главния съдия. Нямаше нарушение тук. Явно Тодорка Тодорова си знае как да се намеси. Не знам, ако издържи физически през всичките 90 минути с такова темпо Никол Диманова на един и на другия фланг да се връща и да помага в отбрана. Трудничко за тези, които не са играли. Сте издържа на такова надфарване. Шопова буквално премаза там Моева. Много мощна е създателката с номер 99, Маргарита Шопова. Отново тя. Че не изчисти по най-добрия начин. Виждате, Диманова се връща и да поеме топката. Има нарушение тук срещу нея. Всъщност не. Обратно отсъждане на Владимир Недялков. Нарушението е на Диманова. Тук интересно виждане. И сега Тереза Попова с поредното центриране в наказателното поле. Мисля, че целият отбор на Пълдин се е прибрал. На пеналтерията. Центриране. Временно успяха да изчистят топката. Диманова изпреварва две състезателки. Отново изпревари и Трифонова. Страхотен дрибъл и демараж на Никол Диманова. Връщат се 3-4 състезателки. Няма нито една, която да й помогне. Йорданова. Сега ще има удар на Параскелова. Най-вероятно забави се. И топката е отнет. Добре, браво, нещо. Браво, моето момиче. Чакаш да такова. И продължаваме с битка най-вече между двете полета. Старание има, желание също. Да, виждаме, че става въпрос вече за съвсем други. Една спорна. Една спорна топка не вземахме. Ама аз знам защо. Не е доволен наставникът на Етър, най-вече за спорните топки, тъй като няма според него губят единоборствата. Цвети Василева ще изпълни сега. Това странично хвърляне. Отново много надребно там. Нарушение срещу Велизара Йорданова. Както и през първото по време, изключително много се накъсва играта и не я прави толкова привлекателна. Наблюдавахме такива интересни срещи. Интересно, ще припомня на зрителите само сблъсъка между НСЯ и Локомотив Стара Загора съвсем наскоро в столицата, където шампионките спечелиха много ценна победа с 2-1. О, тук ще има червен картон за Тереза Попова. Тя не знам къде тръгва. Втори жълт и червен картон за Тереза Попова. Казахме, че трябва да внимава на няколко пъти тези единоборства. Не мислеше. И Етър остава с 10 човека. Така, не видях да напуска. Да, ето е Тереза Попова. Отива в съблекалните. Със сигурност съжалява. Да, виждам и сълзи на очите на младото момиче. Жалко.
Но трябваше наистина да внимава при тези ненужни, поне в централната част, нарушения. А сега още по-трудна става задачата на Етър. Рядко сме става свидетели на червен картон, но след жълтия на няколко пъти влезе доста рисковано. И сега също, според мен, поне ненужно, а централната част извърши този фал. И точно пред главния съдия. Никол Диманова сега ще се откъсне, ли да видим. Е избутана тук, поне според мен имаше нарушение на Велизара Йорданова. Няма сигнийски сигнал. Доста брутално действат с Никол Диманова. На границата на позволеното. Видим как ще се справят с 10. Последните 30 минути на матча. Болярките. Отвътре ми дай едно и такова. Махни да ти сложи една лепинка. Махни лентата! Ще я стегна, няма след. Карина Маркова ще хвърля сега тъча. Свети, виниш, да, свети. Свети, внимай, Хубав пас към Кристияна Йорданова. Ще има центриране. Кой ще стигне от топката? А, виждам, че е извършена една смяна. С номер 21, това е Евелина Спасова. Така поне ми се стори в далечния край на... Не знам, трябва да потвърдя се пак, но така ми се стори, че номер 21 е в игра, Евелина Спасова. Това означава, че е напуснала някой от тези, които ви изредих в началото на втората част. Въпреки че с човек по-малко продължават да се опитват да контролират играта. Болярките. С глава сега Тодорова, отново към Моева. Парнарова срещу нея, отново брутално. Няма нарушение. Да, Моева явно отново ще поиска отново медицинска помощ след така, твърдото влизане на Парнарова, която сега се извинява на своята съперничка. Никол Диманова отново отива към нашите глътка вода да се освежи. Наистина много работа днес за дежурния лекар. Това означава, че ще има, може би, сериозни добавени минути след края на матча. А тук бе дарен авантаж. Накуцвайки. С 10 души и само с една резерва, не знам, наистина трябва да продължи Моева, ако е възможно. Очакваме потвърждение за смяната от Евелина Спасова в състава на Пълдин. Да, отново в духа на ферплея връщат топката на съперника. Наистина е важно, сега ето виждате и първи асистент, Радослава Кирова. Василена Василева не бърза да вкара топката в игра, особено след като останаха и човек по-малко. Димонова пресече това подаване. Айде, вземем!
Лошо спиране на Кристиана Йорданова, иначе не беше лошо като идея. Ще се възползват ли от численото си предимство домакините? Изпреварена е тук от Василева, Никол Диманова. Нормално е да се поизмори малко. Сега и изпусна топката и Цвети Василева. На кого? Ами зрите да преди го препуска контра. Обърни се, сега няма никой там. Бърза! Цвети, прибери са. Айде бе, точен си, ние чакай с топка, бе, 5 часа. Нищо, ай седи. Седята! Съдята! Моева се е върнала в игра, виждате с номер 11. Обърза е тя. Хубав шпагат от страна на Гергана Георгиева. Изминаха 20 минути вече от началото на второто полувреме, с изключение на отличния пробив на Диманова и спасяването на Мартина Илиева. Нищо по-интересно отново Диманова. Този път Цвети Василева до нея се справи. Добре смени посоката Велизара Йорданова. Помогни там, Цвети! Айде бе, Габи бе! Да, ето с номер 21 потвърждавам, че има смяна. Това е Евелина Спасова. Сега вече на кого на мястото е влязла, това е по-сложен въпрос. Тъй като няма табелки тук при дамите да виждаме кой напуска, кой влиза, особено пък на полувремето. Ще се опитам в движение да видя кой отсъства. Хубав пас. Тоест хубав опит за пас, но усилен и без проблеми за Мартина Илиева. Което се очертава да има повече работа през второто полувреме. Ще стигне и Кристиана Йорданова. Не, много добра игра на капитанката с тяло. Напуснава очертанията. Да, ето видяхте с белите футболни обувки. Е, Евелина Спасова и тя е на 14 години с номер 21. Поне на първо четене не виждам Михалева с номер 7. Бачо, поиска я! Айде сега! Фаул, да задържа отзади! Радоева. Ще си извоювали позиция за удар към Мирела Моева. Избяга доста от полето. Ще направи опит да влезе в наказателното поле. Влиза и шутира. Това беше добро. Браво, хубав пробив на Мирела Моева, която преди малко получаваше медицинска помощ. Разходи се между 2-3 състезателки и обърна в обратна посока. Бе изляза напред и Огняна Бургуджиева. За нейен късмет, ето виждате отново индивидуалната акция. Как добре се справи тук с Маркова и тук прехвърли, но около метър в страни от вратата. Еми, опитват се, макар и с 10 души, болярките да създават опасности. Така че матчът остава отворен. Още 22-3 минути от редовното време и със сигурност ще има продължение. Надяваме се поне по едно попадение да видим. Ако стигне топката до Никол Диманова, както в момента само от една съседателка е пазена, със сигурност ще имат проблеми етър. А и с течение на времето много трудно да играеш човек по-малко и да компенсираш. Ще отпарат и физически. Надявам се да са добро подготвени поне по тази част. Тъч за домакините. Предполагам, че Ангел Славов ще използва и другите си две смени да освежи малко в последните 20 минути своята 11-торка.
Пиши! Тръгни бе, Цвети! Кого не играе? Перфектно не играеш, то се забиеш, да! Силяна ти, Геро, стой! Както и през първата част, по една опасност пробива на Диманова и удара на Йорданова и сега преди малко пробива на Моева, завършува с неточен изстрел. Не бързат състезателките на Етър. Доста еднотипно, по този начин трудно ще се получи нещо креативно. Както Велизара Йорданова изритва тези топки напред. Сега отново търси се Мирела Моева, но е затворена там. Дори това е наистина похвално с човек по-малко да пресират съперника още пред неговото наказателно поле. Айде, вземем Тоти! Да вземем, не само да отбиваме номера! Айде, Тоти, че се подгони, Тоти! Тоти, подгонете ме! Тръгвай! Готове, Никол, събирай към Криса! Лизара, помогни там! Ето сега влязате на смени, би трябвало да е със свежи сили. Ивелина Спасова, неточен пас и отново авторитетна намеса на капитанката Тодорова. По-малко 20 минути остават до края. Наистина тук вече който и отбор да отбележи, попадението ще тежи много, тъй като няма да има много време и за реакция. Повтаряме, че Етър вече от 12 минути играе човек по-малко заради така ненужната и неумислена постъпка, поне на младата Тереза Попова, която получи втори жълт и респективно червен картон и остави своите съборнички с човек по-малко. Тъч за Пълдин. Добре се измъкна засада. Засада на Кристияна Йорданова. Връщаме. Тодио, излез малко напред. Това ми къде е зона. Хайде да минем пред човек да я вземем. Сега подхващат отново атака по десния фланг и тъч само за Етър. Но наистина адмирации за тима от Велико Търно, който с човек по-малко се опитва, не затваря играта, да стигне до гол. Трифонова. След безупречното и първо по време през втората част бе преодоляна два пъти от Никол Диманова, която смени първо дясно, в ляво, сега е в центъра на атаката на домакините. Рядко стигат до нея топки. Шопова доста странно отигра с глава. Добре, че Бургуджиева и нямаше нужда чак толкова да затиска топката. На високо и силно също така. Добре, тук Бургуджиева успя да стигне до Диманова, която обаче нарушава правилата. Задържане. Не е съгласна капитанката, но трябва да се примири с ситуацията. Ако така завърши тази среща, отборът на Етър ще запази шестата позиция, той ще зимува там с 22 точки. Дори да бъде застигнат от Севлия Волейдис, има по-добри показатели, докато Пълдин ще изпревари Елпи Суперспорт, но те пък имат още един матч по-малко. Най-вероятно ще остане на същата позиция. По-надолу, 9-то място, няма да зимува. Утре Севлия Волейдис срещу Чардафон. Така се очертава, може би, домакинско предимство. Така че най-вероятно Пълдин ще остане на деветата позиция сред есенния дял на шампионата. Тоест,
това реми, което се очертава, ще запази сегашните позиции на двата тима. Теди, кого гониш, бе? Теди, кого гониш, бе? Пас към Кристиана Йорданова, доста перспективен. Имаше шанс да стигне от топката. Цвети Василева сега по крилото, не стига топката до Моева. Сега оправда тук доверието, успя да овладее Никол Диманова, две съседателки срещу нея и отново капитанката на съперника. Много интересни тези капитански двубои между Диманова и по-опитната от нея Тодорка Тодорова, която спечели доста такива единоборства, най-вече благодарение на опита си. Все пак Никол Диманова е само на 15. Най-вече какви, колко работа свърши за своя тим днес. Отново вътрешна ротация. Диманова пак минава в центъра. Кристиана Йорданова в дясно. Влязате като резерва Евелина Спасова на левия фланг. В предишният двобой някъде по това време се появиха и другите две резерви. Татяна и Илина Младенови. Не виждам обаче сега да загряват или поне... Не са някъде около резервната скамейка. Изминаха вече 75 минути. 0 на 0 между Пълденетър. Тази първа среща от 13-я кръг на женското ни футболно първенство, която наблюдавате на живо в ефира на Биламби Бокс в стадиона в село Труд. Като че ли умората вече за една натежава. Сега Шопова да ни играли с ръка. Внимание тук Мирела Моева и това е гол за Етър, но не. Има игра с ръка и сигнал там. Доста заплетена ситуация. Но останах впечатление, че и Шопова първо. Засада е отсъдена. Макар че показа игра с ръка главния съдия. Да, от тренерския щаб чувам, че има претенции за играта с ръка, но ще видим, може би, тази ситуация. Маргарита Шопова не бе много прецизна. И след това Мирела Моева прати топката във вратата. Отново тук нарушение на номер 10. Татяна Радоева, тя няма жълт картон, сега ще получи такъв за тази своя интервенция. Отново ще има намеса на медицинското лице, а ние ще можем да уточним спорната ситуация. Ето сега подаването и тук мисля, че сега Шопова не игра с Рамо, а тук при удара на Парнарова топката срещна ръката на Моева преди тя да я вкара във вратата. Точно това показва и Владимир Недялков. Не е засада, а може би да е сигнализирала засада, но игра с ръка на Моева преди да я прати в мрежата на Пълдин. Така че това е обосновката за отменения гол на номер 11. Ами станахме свидетели на попадение, но то не бе признато. Още една съседателка Велизара Йорданова. Тя няколко пъти вече получава медицинска помощ. Изправи се все пак Велизара Йорданова. 12 минути до края, все пак ще стигне ли някой до редовно отбелязан гол. Ще видим. Параскелова, много лошо изпълнение. Все пак топката се връща при нея. Диманова. Много силен пас към Параскелова, не се разбраха. Отново има две съседателки извън очертанията. Ядосва се сега Василена Василева, тъй като получава упреци от пейката. Наистина много млади момичета. Ами Етър, наистина трябва да ги похвалим, че с човек по-малко отбелязаха гол, макар и нередовен. Трябва да подчертаем, че и главният съдия Владимир Дялков бе близо до ситуацията. Ако не бе отсъдил тази игра с ръка, мисля, че имаше и вдигнат флаг за засада.
Сега се бави това изпълнение. Най-вероятно може би има и смяна. Така смените, които са на пейката номер 23 и номер 17, ако ги видим след това в игра, явно са влезли сега. Диманова обаче успя, няма нарушение срещу нея. Ето е Никол Диманова. Пак се бави това изпълнение. Наблизаме вече в 80-та минута на двобоя. Игра с ръка на Диманова. И отново ще има изсипана топка в наказателното поле на Пълдин. Това е Кристиана Йорданова и до нея Цвети Василева. Близък план на всички без Йорданова и Никол Диманова са в собственото си поле да се защитават. Парнарова ще остави топката да излезе в аут. Да. Да видим последните 10 минути. Някой ще успее ли все пак да стигне до ситуация поне за гол. Надявам се те да са още по-интересни, макар че силите вече ги напускат. Трябва да признаем, че много желание и много старания влагат младите момичета и от двата отбора. Йорданова сега. Отново се търси бързата Моева. Парнарова спира атаката там. Гергана Георгиева. Добре застана тук. Василена Василева. Кажем, че се появи и лек ветрец на стадиона. Надявам се да не окаже някакво влияние. Карина Маркова сега ще изпълни този пореден тъч. Тук лошо изчистване от капитанката на Етър. Очаква се, че все пак човек повече отборът на Пълдин ще се опита да упражни някакъв финален штурм срещу поизморения си вече съперник, който връща, хвърля доста повече сили, за да компенсира отсъствието на получилата червен картон. Тереза Попова. Авантаж тук е дарен. Парнарова. Наляво към Пенчева. Да, мисля, че смяната е номер 7, не я виждам. Която също имаше жълт картон, Силяна Михалева. Много Пенчева, доста по-пасивна днес, предишния двобой, и как доста по-активна бе. Сега влязата на смяна Ивелина Спасова е изпреварена пак от Анастасия Трифонова. Да, чухме, че Михайла Михайлова, единствената смяна на Етър, бе пратена да загрява. Явно ще замени някои от най-нуждаещите си, да те са доста в състава на Етър или да последните минути. Може би ще видим и другите две смени на Пълдин. Поне доколкото виждам, не са влезли още в игра. Единствено Вилена Спасова. Тъчът е за Етър. Много лесно отново дават владението на съперника. Ето е Пенчева сега. Малко по-активно играе през втората част, но не точен пас именно на Пенчева. И с оглед на обстоятелствата, със сигурност Етър ще бъде доволен и на
Не, Стречо. Ремито. Ме не ми казвай, аз да, да затичаш, да видя, че ще влезеш с под такова. Аре, Кристиана, те как да... Йорданова изчаква сега. Не бързат гостите. А домакините пък от своя страна с тези. Ето сега една грешка обаче на Йорданова. Възможност. Диманова очаква подаване в центъра. Хубав удар на Кристиана Йорданова. Ето това бе добра възможност тази 84-та минута и прекрасна намеса на Мартина Илиева, която наистина за момента спасява ситуацията. Грешка на Йорданова тук от малък ъгъл стреля в обратния ъгъл, но много добър рефлекс на Мартина Илиева. Поне според мен по-добрия вариант беше да потърси взаимодействие и комбинация с Никол Диманова, но реши да стреля Йорданова. Втори не е нула, отразен от Мартина Илиева. Висока оценка трябва да получи вратарката на Етър. Сега видяхте къде е изпратена на топката. Далеч от игралното поле трябва да се използва резервната. Така тези, които бързат, са домакините в случая. Добра техника там от страна на Пенчева. Загатва, че има голям потенциал, но топката излиза в странично хвърляне. 86-та минута вече започва. Поне според мен 2-3 минути ще има продължение. Айде, кой се предложи? Сега и резервната топка е изпратена далеч извън очертанията. Не знам дали има трета топка. Пенчева явно ще трябва да нагази там в дълбокото. Да, стигна до по-близката от двете. Наистина се губи доста игрово време при тези изретени топки в страни, но такава е действителността у нас. И пак топката е изпратена в поляната зад стадиона. Пенчева може и да се контузи там в тези неравности. Диманова. И пореден тъч за отбора на Пълдин. А видяхме сега от една от резервните състезателки на домакините отиде да потърси и другата топка из хръсталаците. Да, наистина сега я получиха и се скара треньорът на Етър, че могат и да изчистят в предни позиции, но в очертанията на терена, а не откровенно да печелят време по този не особено добър начин. Но тук поне изгубихме минута-две в такива битовизми. 6-7 тъча бяха изпълнени. Да, чувам, че ще има смяна. Вероятно, това е единствената смяна за Етър. Михайла Михайлова в тази 88-ма минута може да се появи. Ще има ли възможност сега за Пълдин да организира нещо по-опасно? Не, Цвети Василева добре застава. Никол Диманова се връща също да помага на своя отбор. Браво, Цвети! Задраш! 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 Идва! Доколкото разбирам от колегите, мисля, че една минута се подготвя от
за продължение. При това обаче ще има и смяна. Малко, извинявай! Тоти! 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 Ко излиза? И свърши ли време? Михаела Михайлова ще се появи в игра в тази 89-та минута. Мисля, че на Татяна Радоева на мястото, номер 10, която не бърза да излезе. Да, точно така. Радоева напуска в последната 90-та минута. Мисля, че поне, не знам, една минута ми се вижда малко, но това е решение на главния съдия. И отново виждате къде е изпратена топката от страна капитанката Тодоро. Откровено етър вече играе за 0-0. Явно привършиха силите болярките. А не знам дали влязате Михайлова, дали изобщо ще докосне топката. Може би по-рано трябваше да се появи в игра. Това пък е решение на старши треньора на етър. Валентин Витанов, може би последна атака за домакините. Отново е търсена Диманова. Пада тя в наказателното поле. Няма нарушение срещу нея. И сега Мартина Илиева ще изрита колкото се може по-силно топката напред. Не бърза и тя да я вкара в игра. Мачо, лапа напред! Мачо, лапа напред! Мачо! Айде, Габи, айде, Габи, Мачо, лапа напред, по камен! И лапто къде я биш! Дай, Кристиан, дай, Кристиан! Дай, Никола наклани на там! Никола наклани! Изретена топка пак извън очертанията на терена за пореден път. Разбраха, че така печелят повече секунди. Кристиана Йорданова тръгва сега да я търси. А, върни, бе, тени, Мачо, върни! Кой ще изпълни тъча? Явно тя трябва да го изпълни. Топката излиза в аут и мисля, че тук след неговото изпълнение най-вероятно ще чуем последния серийски сигнал, тъй като както се развиват събитията, оборот на етър явно ще е доволен на точката. Не знам дали Пълдин ще са доволни при положение, че около 32 минути играха човек повече. Ударите два удара на Кристиана. Йорданова бяха спасени от ето този състезател, вратарката на етър Мартина Илиева, а имаше един отменен гол на Мирела Моева, но имаше игра с ръка и вдигна флаг за засада, така че двойно подсигуряване. Тук няма нужда чак толкова да бавят времето. Наистина прекаляват малко. И още преди да изпълни, явно главният съдия Владимир Недялков разбра, че и двата отбора ще си стиснат ръцете за това 0-0 и чуваме последния серийски сигнал на тази среща, която, за съжаление, завършва при нулево реми между Пълдин, Пловдив и етър Велико Търно, първа от 13-я кръг на държавното първенство по футбол за жени, кои се игра на стадиона в село Труд. Две положения през първото полувреме, две добри намеси на Бургуджиева и на Мартина Илиева. През второто същото. По една опасност, отменен гол и един червен картон на Тереза Попова. Етър завършиха с човек по-малко, така че с оглед на показаното, мисля, че разделението на точките е напълно логично. 0-0 между Пълдин и Етър, които остават на същите позиции. Пълдин на 9-то, Етър на 6-то място и така най-вероятно ще зимуват след есения дял на шампионата. Утре не забравяйте от 13 часа отново на живо в ефира на Биоамби Бокс. Севлиево лейдис срещу Чардафон Габрово. Така се разделяме тук от стадиона в село Труд. Имате кратък отдих за почивка и започват волейболните емоции в ефира на Биоамби Бокс. Браво! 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 Браво